Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем самоубийственият дебелак. Да, точно така, преди години играхме играта, само че сега излезе Deluxe Plus Edition, в който има големи подобрения по физиката, в графиката на играта и има 3 нови нива. Предполагаме някои неща ще бъдат по-различни, но предстои да видим. Разбира се, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ако се нуждаете от ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Да ви напомня, че днес 19.00 съм наживо в Trovo, а линк към профилът ми там може да откриете долу в описанието. Ще започнем с Minecraft пакта. Най-вероятно ще правим GTA 5 състезания и предполагам други щуроти. Разбира се, за да не изпуснете нещо, сте добре дошли на стрима. А сега да започваме. Опаля! Здравей, приятелю! Опа, заспа пред телевизора! Така, сънувам ли? Е, разбира се! Мали! Къв тумбък имам само! Уигъл! А, мога ли да блъсна това? Искам да го изхвърля. Давай! Айде бе, дебелак! Един диван ли не можеш да изхвърлиш? Май го заклещих. По принцип... Най-лесното, което мога да направя, е да скоча от тук. Леле, това с VR би било страховито. Имаме радио. Имаме и телевизор, който не работи, за жалост. Чакайте, може да има и старегове. Нека разгледаме. Ето, аз ви казах. Догоре има нещо. Това е заключено. Мале, щях да се пребия. Трябва да се качат тук горе. Давай, диван, ти ще ми трябваш. Аз така хубаво го заклещих, че... Не питайте просто. Добре, качих се. Ти си мой. Първа статуя. Получих ачивмент. Добре. Време е да скочим. Уху! Клас! Станах на кетчуп. Събудих си се от сладкия сън. И е време за биричка. Давай, приятел. Леле, бах ти наливането. Тов носа, по брадата, навсякъде му отиде. Пък и се оригна едно зловещо и пак заспа. Абе, сега ще си изпусне биричката. Не, замина. Пепе, рип. Ще бъда готвач. Този вижда, че си изпуска бирата. Сега ще трябва да я спася, нали? Това не трябва да се случва. Трябва да се събудя, възможно най-скоро. Сложих си някаква шапка. Това няма ли как да го взема? А, секунда. Това всъщност е статуетката, която взех преди малко. И осъзнах, че сега всяка маса ще има свое ниво. И трябва да минем всичките нива, за да успеем да се събудим. Започваме с първото, което е с влак. Ориент експрес. Тук мисля, че Галена и Азис са записали песента си. Или така ми се струва. Добре. Дърпам това. Свали се някаква стълба. Да си взема статуетката. Ето така. И предполагам, трябва да скоча пред влака, за да се самоубия. Уляля, давай. Ама аз не мога да скоча толкова много. Лошо. Еми... Чао! Отпътува си!
А! То мина друг! Е, не ми е било писано! Чакайте, ще клекне, ще се правя, че няма никой, нищо, че съм дебел. Всеки момент! Всеки момент! Айде! Идва! Идва! Това ще боли! Оу! Станах на соло. Къде ми е статуетката? Аха, ето там. Окей. Следващото ниво. Тук сега трябва да местя. Това ето тук. Някъде статуетка да има. Да не изтърва. Искам играта да я направя от до. На 100% с абсолютно всичко. Ох, тука стана тъмно изведнъж. Тъмно се не види. Някаква отверка. Добре, ще я взема. Оглеждам се, няма нищо. Развивам тези. Айде. Опала. Добре. Ау. Това ще бъде много-много болезнена смърт. Така. Вземам статуетката. Сега трябва да щупя нещо. Ага! Трябва да оцеля ръчката. Айде! Помислих, че ще ме режат. Наистина, забравил съм нивата. И очаквах да бъда прерязан. Така, нека видим колко нива имаме всъщност. В момента съм на трето. Бая нива си има. Добре, 23, 24 общо. 4 епизода по 6 нива. А ние сега започваме с третото. Уляла. Завъртях се. Прибе! Как да го спра това чудо? Оле, майко, аз го завъртях и... До там. Това води насам. А насам какво има? А, статуетката, добре. Да си я взема. Да ми е спокойно. Каминам през някакви... тунели. Поймаме, паркур, добре. Лесно, лесно. Активирах нещо. Това слънцето ли е? Чакайте малко. Трябва с това... да взема останалите, предполагам. Как качвам се? Плъскам. И сега какво? Това е за да се... това ми трябва за да се върна обратно. Аз пуснах генератора. Сега с този генератор. Я да видя какво се е активирало. Нещо в основната зала, а насам какво имаме? Това е заключено, добре. Да видим. Този бутон. Който какво направи? Сприяли ме? Никой не знае. Добре, много странно. Аха! Пътувам. Някъде си. Абе, я спри малко. Спри. Тази ръчка не я бях видял. Трябва да намеря планетата и да се ударя в нея.
сам. Сега трябва да се прицеля добре. Пак съм крив. Ей, сега ще бъда точен. И значи... Нека си помогна с... страничният прозорец. Добре. Право напред. Размазваме се. Айде! Бум! Замина! Сега всичко ми е толкова по-светло! Трябва да взема това! Преди него обаче, знаете... Търсим статуетката. Оу. А това си остана. Може би тук? А това мога да го взема, бе. Пренасяме го. Тук са три. Горе има прашка. Слагам този куфар тук. Качвам се за това горе. Опаля. Което не знам обаче как ще ми е от полза. Сега ще разберем. Абе, по принцип, ако падна от тука, трябва да се самоубия. Или поне да се чупя нещо. Зависи как падна. Е, не става, батко. А! Айде де! Опа! Уцелих го! Ела тука! Какво има вътре? Ау! Череп! Добре! Готово! Свърши ми работа! Отваряме и тази порта! И сме ние, предполагам! Насам... Не би трябвало да има нещо друго. А, ето я. Статуетката, мога да дишам. Няма да я пропусна. Това ми беше петата. Сега какво имаме насам? Ключ. Кой оставя ключа до вратата, за която е? Много странно. Айде де. Така. Това предполагам трябва да бъде тук, за да се задържим. А, моля, май не трябва да имам нищо в ръката, за да мога да се катеря. Дам. Опаля. И... Тук имах долу камък, така нека го вземем. Оставям. Доста паркур има тук. Ще трябва да го мина абсолютно целия май. Там дали ще успея да се хвана? Всъщност то на там няма нищо. Той нямаше как да скоча от тук до тук. Твърде дебел съм. Това го ръшвам. Мале, за малко щях да се пребия. И сега е време за самоубийство. Бум!
Стига бе, върнах го бе, върнах го! Станах на вкус на кайма за кюфтенца. Пето ниво. Статуетката? А, не. Франкен дебелак. Трябва май да ме хване ток. Не съм сигурен. Статуетка никъде не виждам. Аха! Да видим какво има насам. Освен безкрайни стълби. Опаля. Активирам това. Аха! Ще го активирам. Друг път не работи. Ето я статуетката. Тавана се отвори май. Ето сега. То май и от двете страни води до тук. Мале това колко е силно. Така. Трак. Айди от другата страна. Това ще хване ли? Да. Майко мила. Това заболя. Много. Доста бързо и лесно ниво. И дойдохме до шестото. Кво е това? Портал. Ясно. Не трябваше ли да се засиля и да се пребия? Ау! Добре, стана. Тези двете последни нива бяха като че ли твърде, твърде лесни. Но все пак минахме 6 нива, плюс първото, което беше нещо като туториал. А получих ачивмент заради това, че се погледнах. Аз съм работник на месеца за октомври. Супер. Та, хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.